Да. 8, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 9. Което е единото число, пък че е 7, много си беде. Знай, номер на майка ти е 038, защото я видях вчера по Цици. Yeah! Хубавата песен е за специални хора като тебе. Специални хора, като цимента, асфалта, не е бетона. Бетона е ужасен, да не измислям. Щастливи, звучи като гърчока, ще му лапа смока. Той е Тудор, лапа в двор. Бебешки снимки, жалки картинки. Стил Бетов, Стил Бетов. Любовна песен ли беше? Как беше песента? Аха, йо. Любовна песен. Кура ти е тесен. МС Бетонов влиза сега. Иска да лапнеш неговите лайна. Той е много тегъв. Кофата той прилича на супергерой. Виктор е много бабаит. Прилича на гурмит. Сега влиза в лифти цимент в стил Бетонов. О, да! Малки косачки, диви, квачки! Прелюбодайно! Малки тъпачки! Тропате ми по пода! Разбивате ми кашона! Но спрете сега! 1, 2, 3! Вие сте луди глави! Синето! Става архаично! Става странно! Драматично! Сега вече малко по-сериозно ставам. Времето минава, а ние си тръгвам 1, 2, 3 падни. Тишината. Финала на цимента, 1 час записвам тук някакви глупости за своите педали до края. Съвсем вреди всичко така, с къдачок и правим играта. Накрая влизаме много силно в стил Бетонов, се разливам като вино, лудо пиво. Като младо пиво съм най-голямото, като гри. Много страшно става, нали? Като разбереш, че 1, 2, 3 прави 4 съвместно с 5.